Здравейте, уважаеми зрители! Добра среща в дните между Коледа и Нова година! Няма съмнение, при повдигнатото настроение цари навсякъде и подвластни на тази празнична магия ще бъдем и ние. Днес в фолклорна трапеза. Идеята на днешното предаване е да ви помогнем в приготвянето на новогодишната трапеза. По традиция 3 са основните блюда, които трябва задължително да присъстват на нея. Това са именно обредна пита, баница и ястие с свинско месо. Точно такива са и рецептите, които ще ви предложим и ние днес. Задачата за вас сега е просто да гледате, да си записвате, а по-късно сами ще опитате да направите показаното. Сега започваме с танц, а веднага след него ще започне и голямото готвене. Thank you.
дадохме старт на днешната ни среща с красив тракийски танц. Хореографията на танца е на Галина Христова, музиката е на Красимир Киров, а изпълнението на фолклорна формация Илинден. Сега, хайде да насочим вниманието си към приготовлението на основните ястия за новогодишната трапеза. Никоя празнична трапеза не може да мине без специално приготвен хляб. Ето защо днес ще запретнем ръкави и ще направим една хубава голяма пита. Заповядайте с екипа ни в Странджанското село Зидарово. Повсеместно по българските земи жените месят питки, но сега съм тук в компанията на две зидаровки, за да науча аз, а и вие, уважаеми зрители, как месят тук в село Зидарово. Ще ви помоля преди всичко да се представите първо, как се казвате. Аз казвам Елиана Ганчева. Моника Джангазова. Какво ще приготвите? Как се нарича вашата питка? Нашата питка се казва празнична питка. Поднася се на кръстни, когато се прави сватба, на празници, когато се празнува, на нова година. Може и по Коледа, нали те се правят постни питки, може и такава питка. На всеки един празник се поднася тая питка. Вие ли сте майсторката на питки в да, селото? Да, да, точно така. В нашия клуб, пенсионерския, винаги аз правя питките. Така, да ви кажем първо продуктите. Продуктите първо се слага 1 кг, един пакет брашно килограм, после се слагат 5 яйца, да. Едното се отделя само жълтъка за намазване отгоре на питката, слага се половин маргарин, слага се една кофичка кисело млеко и мая, купче мая. Така, как започвате? Започваме ето така. Слагаме млякото. Така, разбъркваме малко. Млякото студено ли? Млякото трябва да е изкарано, поне през нощта трябва да се изкара, ако се прави сутринта питката, трябва да се изкара да не е студено, защото студена питката няма да втаса. Доколкото знам, същото важи и за яйцата. Да, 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 да. Две лъжици супени. Хубави пълни лъжици. Малика, вземи да напълни. Захар. Захар. Пак се разбърква захарта с маята. После се слага една бебешка лъжичка, може се каже, чаяна лъжичка, сулчица. Така. Чукни ми яйцата. Като ще оставиш на едното яйце жълтък. Пак разбъркваме. Хубаво. Да се разбъркат яйцата. Слагаме и маслото. Това е разтопено. Това е разтопено. И това е. Започваме да месим. Има ли значение как месите? Ами, значение има как се меси, да. И много голямо значение има как ще се пече. Каква степен трябва да се замеси тестото, за да стане сполучлива питата? Всичко трябва да си е по мярка. За да стане сполучлива питката, трябва всичко да се сложиш по мярка. И брашното, и маслото, и яйцата. Нито много твърдо тесто, нито много меко. Нито твърдо тесто, нито много меко трябва да е. Това тесто сега вече почти може се каже, че е готово. Как сега познавате? Само ще добавям и малко. Ами, съм си правила и съм си взела мярката. Моника, ти опитвала ли си се да месиш питка? А сега ще я дам. Не, на сега не. Сега ще я покажа. Сега ще я дам да удари 40 пъти тестото. Защо се прави това? Това се прави, за да стане по-хубаво тестото. Като събие такова тесто, което не е месено с много захар, сладко тесто, като не е сладко тестото, събие поне 40 пъти, за да стане хубаво тестото. Така се удари. По-височко. А, така. Изброихме 40 пъти, сега обаче има сега още работа. Сега пак трябва да се меси. Наново трябва пак да се меси и хубаво да се върти. Дланта и да пада е така. На Моника. Ето така. Аз ето и да опита. Работила съм в фур.
с главата си го върти. Справя ли се? Ами ще се научи, тя още е дете. Ще се научи, ако няколко пъти се опита, ще се научи. Сила и здрави ръце иска месенето, нали? Точно така. Иска хубаво месен, за да стане питка, каквото и да е. И хляб да правиш, баница да правиш, трябва хубаво да се умесите с тото. Така сега какво следва? Сега следва да го покрием, половин час да в таза, да. И после се късат топчици и се правят топчици среди. Това ще го покажете след в таза. Да. Достатъчно ли е в тасало тестото, за да продължим? Да, достатъчно е в тасало и продължаваме с питката. Отливаме съвсем малко олио тук, съвсем мъничко, да може да се намаже тавичката. Навсякъде се обмазва хубаво. Поръсва се и малко брашинце. Тръсва се тъгично, да може всяка да отиде брашното. Това, за да не залепва питката. Това да не залепва, да, точно така. Омазваш си ръцете с малко олио пак. Съвсем мъничко. И започва да се късат топчици. Най-напред една по-голяма топка се слага по средата. Тасало е хубаво в тасало. И се прави топка. Е такава. Така трябва да стане топката. И после вече краищата по-малки топчици. Когато отново в таза питката ще се напълни тавата? Тогава ще се напълни тавата, маже се отгоре с жълтъка, с малко оцет се слага вътре в жълтъка, за да даде лъскавина на питката. И се слага да се пече на 180 градуса. Нека и Моника да опита. Да, ще опитайте. И това е. Това е напитката. Като в таза, мажа се с яйцето и оцет малко, се разбърква хубаво и после се слага на 180 градуса. Ще изчакаме сега да в таза. Да. Вече сме почти на финала. Защо беше необходимо втори път да в таза тестото? Ами защото трябва да се в таза. Не може само с един път да стане питката. Първият път трябва да се в таза тестото и после вече втория път по-бързо в таза, но малките топчици като се направи. Сега какво остана? И сега остана вече той жълтък, който го отделихме, да сложим малко оцет, да разбием и да намажем питката отгоре и да се пече. Тогава вече веднага може да се пече? Веднага може да се пече, без да втасва. Тя вече се е втасала. Нека да видим. Да, слайд. Да. Колко оцет ще сложите? Ми оцет сега ще измерим. Една лъжичка оцет се слага. Ето. Да. Толкова оцет. Разбива се хубаво жълтъка. Айде, Моника, мазанто е лесно. Топи с четката вътре в жълтъка и мажеш. Това е. Оцета се слага за лъскавина на питката. Плътно ли трябва да е покрито навсякъде? Да, трябва да е плътно покрито навсякъде. Защото ако не е покрито, където има така, че не е замазано, той ще изгори, ще почерне. А това го предпазва яйцето, особено пък и оцета го предпазва. Да, сега остана само да я изпечете. Кажете на колко градуса и колко време? 80 градуса, 35 минути. Достатъчно. Достатъчно е.
Ето така, уважаеми зрители, изглежда една от питките на госпожа Ганчева. Прекрасна е наистина. Защо с такъв мерак приготвяте хляба? Защото хляба е свещен за Бога и за всички християни. Всяка една домакина трябва да се старае да си прави хубав хляб, питки и баници и ястия. Тази беше идеята днес да научи Моника да замесва. Доволна ли сте от нея? Да, доволна съм от Моника. Тя още е малка, но със сигурност ще се научи да работи както трябва. Благодаря и на двете ви сърдечно. Празнична пита. Необходими продукти. Брашно около 1 кг. Кисело мляко 400 мл. Маргарин или краве масло 125 мл. Яйца 4 броя. Мая колкото купче лукум. Сол 1 чайна лъжица. Захар 2 супани лъжици. Днес в очакване на новата година всичко във фолклорна трапеза ще се върти около народното веселие и около приготвянето на празничните ястия за трапезата. Надявам се, че останахте впечатлени от първата рецепта за празнична пита от село Зидарово. Искам да ви уверя, тази рецепта е много сполучлива, хлябът става много мек и много вкусен. И още, рецептата е любима на нашата сценаристка на фолклорна трапеза, която лично я изпробвала неведнъж. Така че специално поздрави на Зидарово и зидаровци. Толкова за питката. Сега следва основното ястие, а вече казахме, че по традиция то е със свинско месо. Ето една точно такава рецепта. Кисело зеле със свински ребърца. При това гювеч. Хайде с нас в село Балканци. До мен са нашите главни героини, на които разчитаме да ни въведат в кухнята на това балканско село. Сега какво предстои да направите? Нека първо да кажем как е озаглавена тази рецепта. Сега ще покажем в село Балканци как се готви кисело зеле с свински ребърца и сланинка. Ще сложим да бъде по-мазничко. Ред ще нарежем зеленцето, ще сложим мазнинка отдолу, ще сложим зели, ред ребра, после пак зели, пак ребра. Ще сложим червен пипер, пут отправки, кой каквото обича, и чер пипер, и багар, и дафинов лист. И го загъваме в... захлупваме го в гивеча и го пъхаме във фурната да се пече. Сега почваме да действаме. Традиционно ли е това ядене за селото? Ами да. Всеки, който има и когато има, може да си го наготви и да
да си посрещни гости, нали, и близки, и роднини, когато му дойдат. Всеки си прави през сесента кисело зели и си правят консерви, така по-нашенски да се каже, се използва, защото то се разваля, нали, не може да преседи до късна пролет. Как приготвяте тук киселото зеле? Каква ви е рецептата? Ами, купуваме си зели или ако не сме си произвели, ще си купим. Зареждаме го. Едно време са го правили в качета, пък сега го правим в бидони. Аз, например, изрязвам чоканчето в средата, слагам солта там. Зареждам нагоре с чоканчетата зелките. Зареждам родовете, натъпквам ги хубаво, слагам царевица, слагам хрян, слагам и червено зеле, да стане червена арменицата. И на 100 кило бидонче слагам 1 кило морска сол. Освен на това ястие с свински ремерца, какво друго готвите от кисело зеле тук в Балканци? Ами, също много ястия се приготвят от кисело зели, най-вече сърми. Те са традиционни за всеки дом, да, както казахме, по всяко време. Може и изчистваме си зелето, правим си листенца и в тях слагаме кашичета с свинско. Може, слагат се подправки чубричка, чер, пипер, слага се и оризец. И се навиват сърмите, слагат се в тенджера и врат на печката. Още може и, както ги казваме, друсани сърми. Тук продължавате, напредвате с работата. Прави впечатление, че всичко се слага в сурово състояние, не запържвате нищо. Тук сега ще зареждаме. Заредих първия ред сурово зели, заредих ребрата, заредих мазнинката, долу намазах гивеча, сложих подправки. Правките са черен пипер и дафинов лист. Дафинов лист и някои бахарчи. Кой каквото си обича, аз те ги обичам и си ги слагам на зелето. И сега заредихме първия ред, сега ще нарежем другото зеле, да покрием първия ред. И след това ще сложим другите ребърца и пак зели да закрием и да могат да се опикат и да стане вкус на манжата. Колко време се пече така в гювеча това ядене? Час и в гювеча се пече някъде час и половина, може и повечко. До 180-200 градуса, пък може и 250, кой както, ако бърза, нали, може да засили печката и да си го опече по-бързо да стане. Но пък не е по-приятно да къкари на по-тих огън и по-вкусно стане. Сега като нарежем зеленцето и тези сланинки, другата такова зелка ще я нарежем и нея да покрием и отгоре, да може да стане печено, задушено в гювеча. Този гювеч събира 3 зелки. Ами трябва да ги съберем 3 зелки. Ще му сложим малко червичка в зелевата. Да не стане много сухо, да стане по-вкусно и по-сочно. Как се развива земеделието и животновътството тук? Тук и те имаме бизнесмени, дето гледат агънца, имат по 400, по 500 овце, имат и овощни градини. Например, сега ние вкъщи имаме цял декар овощна градина. Сини сливи, праскови,
Кайси имаме, череши. Плодородна е земята тук. Плодородна е, да. Мята е плодородна в Балканци. Най-важното, че е чист въздух и е нависоко и се чудят, като кажем Балканци, мислят, че е в Балкана. Вече е готово, хай е прекрасно да отворим капака и да видим как изглежда. Кисело зеле с свински ръбърца. Ще ви помоля да направите една порция, за да видят и зрителите. Да. Ще сложим чудесно ухае. Предполагам, че ще останат доволни гостите. Благодаря ви, изглежда чудесно. Кисело зеле с свински ребърца и сланинка. Необходими продукти. 3 малки кисели зелки. 1 кг свински ребърца. 150 грама сланинка. 200 мл олио. 3 супени лъжици червен пипер. 1 дафинов лист. 5-6 зърна черен пипер, 2-3 зърна бахар, 500 мл зелева чорба. Thank you.
Новогодишната трапеза не може да мине и без
баница. По тази причина днес ще излъчим и приготвянето на баница. Едва ли е възможно да бъдат изброени всички разновидности на баницата? Буквално във всяко село, дори във всеки дом има любима рецепта за баница. Този път решихме да ви покажем как правят баница в село Паничери. То се намира в рамките на община Хисаря. Богати са кулинарните традиции тук в село Паничери. Сега, уважаеми зрители, ще видите една местна баница. Тя се замесва с мая и от нея носи името си майова баница. Баницата, освен това име, друго има ли? Сиропирана. После, като се изпече, се залива с сироп. Сладка баница. Да, сладка баница става. Специално си приготвяте тестото за нея. Какви продукти включва то? Продуктите е брашно, един пакет брашно, 1 кг брашно, 2 яйца и маята, предварително разтворена с малко захар, и 2 лъжици оцет и 2 лъжици олио. Защо предварително разтваряте маята? Еми, не може тук да се разбие маята вътре в брашното. Така е хубаво разтворена и да видим дали е хубава маята. Или леко в тасала. Да, да. Да. Може това да е хубава и няма да кипне, така и всяка кипнала маята и си личи, че е в тасала маята, готова за месени. Добре, можем да започваме. Можем. Покажете на нашите зрители как правите. Първо отсяваме брашното, пресяваме го. Тази баница кога най-често си я приготвяте? Ами тази баница си я приготвям и за Великден, за Коледа, зависи. За по всяко време, когато имам и гости, и за имен ден съм се я правила. Да. За скравай, когато ходим пак на кума, на побащима. Вие от кого я знаете? Кой ви учил да месите? Ами аз от моята свикърва. Тя ме научи да точа. С нея точихме. Тя точеше много. Аз мажих корите с олио, защото след като се точат, се мажат корите с олио и се навиват. Ай, сега почваме. Вие родом от село Паничери? Да, от Паничери съм. Изсипваме маята. Слагаме оцета и олиото, слагаме яйцата, всичко наведнъж да направим кладенче така по-дълбоко, да не изскочи. Голяма баница ли излиза от това тесто? Ами... ще го направим на тесто и после го разтварям, да разтаковам и на топчета го правим. Зависи колко чавате е тавата. Според тавата по-голяма, на 6 топчета, на 9. Нека да кажете на колко годинки сте. Ти на колко годинки сте? На 4. 9 и половина. И аз на 9 и половина. Опитвали ли сте се да месите до сега? Да. Интересно ли ти е сега, като гледаш тук? Да. Иска ли ти се да опиташ? Не. Малки са още. Тук в Паничери сигурно всяка жена умее да меси. Не знам, ако са научала, ще умее. Така месиш мекичко. Трябва да се меси меко баницата, за да може да се точи. Какво означава меко? По-малко брашно вземаш? Да буташ по-малко брашно, да. Вземаш по-малко брашно, така е, тя си уема. Въртиш тестото, така е, тя си взема. Не бива да става твърдо. Не, не. Като прибуташ набързо ти брашното, стане твърдо. Това тесто ще го оставате ли да втасва? Да. Еми, ще го направя на топчата и то си втасва, докато нагласа масата. Ще почнем да месим малко.
15 минути. Майсторски месите, сигурно много питки, много баници сте много правили. Цял живот. Аз съм 66 години. Замесила съм от колко години? От 25 години. Тестото е готово, за да преминем към следващия етап от правенето на баницата. Да. Трябва да го направим на топчета. Топки, да. Да, можем децата да помолим да се включат. Да? Може, ще дадем и на децата. Ето тук. Ето тук, заповядайте. Айде, момиче, деца, да правите и ви. Айде, баба. И най-малката. Колко големи трябва да са топките? Колкото ни направиш. Колкото са по-големи, по-голяма гората ще стане. Като са по-малки, по-малка. Олио трябва да си топнат ръчичките. По-малко олио тук така. Пръчите така се топнете, та да не са липи за ръчичките. Ето на момката как се озарепна. Ето. Ай. Подмажем с малко олио, да не хващат кора отгоре. Защото като не е намазано, корясва тестото. Може да си сложиш орехи вътре, някои сири ни слагат вътре. Сладка и солена. Но класическия вид е без планка. Да, да. Само с заливка. Това е само с заливка, с сироп. Така трябва да бъде, иначе ако искаш да си направиш както си пожелават къщните там в къщи, като искат с орехи, с тиква, с каквото искат. Готово. Това приключва и този етап от правенето на баницата. Сега ще изчакаме да минат 15 минути. Да, да почнем да точим. Стигнахме до един от най-атрактивните моменти от приготвянето на баницата, разточването на корите. Нека да видим сега как в село Паничери правите това. Ето тасали са вече нитките. Са втасали и сега почваме да месим, да точим. Ето тук потапяме ги в брашно. Поумесваме ги така. Важно е да са обрашнени хубаво. Да, да, да може да се точи, да не се лепи за точилката. Тази баница много тънки ли трябва да бъдат корите или може и по-дебели? Може и по-дебели. Зависи от брашното. Ако е хубаво брашното да се точи, ще станат по-тънички, да не е да се липи. А като почне да се липи, ще излизат по-дебели. Облечена сте в много хубава носия. Местна ли е тя? Местна. Автентична? Да, автентична. На кого е била преди? Била на мама. На моята майка. Да. Била е на моята майка и с нея са ходили на хорото. По цял ден са играели на хоро. Значи това е празнична носия. Да, празнична носия. По този начин се прави, слага се на кръга, намазваш се с олио и се навива. Да. Слага се в тавата, една по една, докато се напълни тавата. И после слагам и в печката, докато се загрее в урната,
до тогава стои да втаса още веднъж и тогава се слага да се пече. И като се изпече, като изтини, с топъл сироп се залива. Или студена баница с топъл сироп, или като топла баница с студен сироп се полива. Обилно се намазва солю. Да, да. В момента сега се завива баницата, самата кора. Е готова, приготвена, намазана с олио, налива се, прави се на колело и се слага в тавата. Значи вита баница прави. Вита, да, вита. Оставя ли се разстояние мъничко при навиването? Не, не, не. То по една и има място. Има място. И така до напълването? До напълване на тавата. Като се напълни тавата, слага се да се пече. Баницата изглежда чудесно, вече е изпечена и сиропирана. Сиропирана, да. Така изглежда готовата баница. Готова е за консумиране, за ядене. Благодаря ви и на вас за труда, който положихте пред камерата на фолклорна трапеза. Надявам се, че ще има зрители, които ще ползват тази рецепта и ще се опитат да направят баница като вашата по паничерски. Живе и здрава бъдете! Живи и здрави и ви да дойдете до година пак. Нови ястия да ви предложим, нови кулинарни работи да направим. С удоволствие! Заповядайте! Баница с мая. Необходими продукти. 1 кг брусно. 2 яйца. 1 купче мая. 1 кафена чаша вода. 1 супена лъжица сол. 1 супена лъжица захар. Днес в
във фолклорна трапеза ви показахме три рецепти – обредна пита, ястие с финско месо и баница. Надявам се, че се умяхте да си запишете пълните рецепти. Сега се разделяме, а следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте в началото на януари. Тогава ще стартира серия от 4 предавания, в които ще направим видео отчет на излъчваното от нас през 2014 година. Весело посрещане на новата година! До среща в началото на 2015, скъпи приятели!